Една вечер идва едно BMW М4 за 4 човека. Един го виждам, че е испански ром. И вика, бе, така, ти ли си Владимир? Викам аз помисля, че търсят някакви проблеми, някакви са. Вика, ето визитна картичка, но тая е само за тебе. Когато минеш време, обади се, искам много сериозно да говорим с тебе. Викам, на каква тема? Вика, ние имаме Запад, да ни кажем точно за какво. Но няма да е лошо. Не се плаша, викам, аз не се плаша, бе, човек. Тук ме познават и мъртвите. Аз на вечер там по 2-3 побоя съм имал. Квилене, другиране, пияни, все още ме помнят на улицата. 6 години всяка вечер. И звъниш ли на тази визитка? На това? Всеки отиваме още на другия ден. Аз съм го питан, нали, за какво ме търсят тия хора. Виждам колата, добре облечени, скъпи часовници, викам, а те работят с италианците, пренасят на Отивам аз в едно заведение, обаче един час преди срещата и оглеждам, да няма нещо подозрително. Да, с шапка, очала, като по филмите, да не ме познаят. Гледам, всичко е спокойно, след малко